плат от червения килим ни донесе от Денди. Тъкмо това очаквах да ме попиташ. Това на пръв поглед изглежда шал, но това е моята индивидуална червена пътека за такива церемонии, неочаквано възникнали. Само трябва да се науча да казвам "Thank you so much". За награди имаш. А вие защо не сте с перука на Бон Джоуи и с ламян бандаж за нашия коментар на MTV? Това предаване мина вече, да. Между другото, с добре ми стоеше този бандаж. Аз мисля се поява с един сутиен на Риана, който тя го хвърли в публиката, така както Цеца Величкович хвърляше своите гривни и аз го лових, но си казах, за сутрешен блок не е подходящ. Да, тя е Майли Сайръс, така нашата приятелка, която много пъти сме коментирали, също е много интересно, но пък за наградите на MTV много от големите звезди ги пропуснаха. Сега обаче ние за малко само да препуснем в къща на Ви Брадър, защото знаеш, че предстои развръзката от световния шоу-бизнес към българският шоу-бизнес. Вчера изхвърчаха за... Леко помръкнали ми изглежда. И може би, защото свършва цялата пътърдия. Да. Или пък може да са изморени и гладни. Никой не е получил нотариалния акт за тази фамозна къща. Кой е фаворита на Денди? Между другото, ти си един ветеран в къщата. Откакто аристокрацията напусна този дом, аз нямам фаворит, защото клони изключително към лордове, това е пак намигване към това. виконти, виконтеси и също и Кракра Пернишки ми е много любим. Не мислиш ли, че Йорданка Христова така е най-големия фаворит? Може би. И всъщност какво носи титлата най-обичана звезда на България? Всъщност то няма награда като апартамент, кола, материал на този път. Нямам представа. Аз получих подобен плакет, любима реалити звезда, след моето участие в Ви Брадър All Stars. И така си я държа на един скрин и сутрин така ме освежава и разсъмваме и ме разсмива. Значи не се изкушаваш от подобни награди. А защо това беше според теб най-конфликтният, непредсказуем и така го наречем просташки Ви Брадър? Знаем за какви сцепки ставаше въпрос, миризми. Защото не знаех, че става въпрос за парфюмерийната индустрия, но аз знам, че българските звезди считат, че в реалити формата събитие единствено скандала на битова основа, но това в някаква степен преповтаря и навиците на целокупния български народ. Сега, от родните аристократи... Тук виждаме две кори с яйца. Две кори с яйца от село. Точно едно време ги карахме на Москвича отзад. Сега отиваме към онази церемония. Отиваме към церемонията. Аз не можах да разбера защо всяка втора дума е шибан. На това исках да обърна внимание, че чуждестранните звезди не се отличават май много от нашите, освен по благосъстоянието си, може би. И затова мисля, драги зрители, че аз имам право да кажа, че гледах с тягостно чувство тази шибана церемония. Добре, не знам толкова рано дали можем. Виждаме сцената. Това са европейските награди на MTV, разбира се, в Глазгоу. Малко по-малка е сцената от тази на X Factor. А сега ще видим водещата Ники Минаж. Нека да задържим на тази рокля. Сега, според мен тази рокля е толкова тежка, че затова не я държат като кукла на конци. Малко прилича на завесата на Большой театър. Аз мисля, че това може да се спуска, да се вдига и прочее, и прочее. Интересен детайл са също това с някакви ботинки, според мен, такива тинейджърски. С много дебела подметка, да. Ами, това е, всъщност, MTV е, така да се каже, един канал, по който човек може да чуе най-лошата музика на света, която, така да се каже, отговаря на музикалните предпочитания на пролетарията. Между другото, Ники Минаж, водеща, която виждаме, тя спечели наградата за най-добра хип-хоп звезда. Тя има една песен на Анаконда, която не притежава абсолютно никакви достойства. В нея само едни дами по задници така се чекнат през целия клип. Ами те гласове очевидно не могат да покажат, освен задници. И показват задници. А тя, между другото, е известна, че си оспорва приза за най-голямо дупе в световния шоу-бизнес, заедно с Дженифър Лопес и сестрите Кардашиан. Нека да видим някои от многобройните визии. А дали удостоверила девствеността си? Това не мога да съм сигурен. Разбирам, да. Нека сега ето този триумф на инфантилизма. Да видим сега червената Ирокля. Тя смени, може би, 5-6 визии. Виж сега, когато бях ученик, имаше едно десерче, плезир се казва. Това прилича точно на целофанчето, което обгръщаше този сладостен десерт. Нататък продължаваме, колеги, с другите визии. Тук тя има едно сърчице също, Да, което според мен как гледате на тези апликации? Той като едно време имаше сладкарница захарно петле
И децата ближиха едни такива сърчица и тази рокля е петленца. по-нормално, много разголя, а тази пък прилича фиде. Брюкселска дантела може да и фиде в супата, каква бланка беше? Галина Не, можете, Бланка. това са реклами сега. Това е, може да кажеш бяла кокошчица, нали? Но прича малко на тези шивици, които са, нали, пред Александър Невски ги продават там бабите. Може оттам да е. Може ли само, колеги, да пуснете звука от тук, от видеото, за да чуем наистина колко пъти каза тя F-U-S-C-K, да. Да. Тук си правят селфи. 3, 2, 1! Всъщност това отново е, Да. разбира се, Ники Минаж. Да. Oh my fucking Ето, аз си казвам, това е триумф на инфантилизма, на предградийната култура, на порива на хора, напускани градския транспорт, да се видят експонирани в света на богатството, на блясъка. Само да видим, че също последва Слаш, може би това беше някакъв лайтмотив на вечерта. Слаш, който обяви Това Ози също е Осборн. много интересен. Момент, сега ще обърнем внимание, само да кажем, че Слаш също употреби тази мръсна дума, Да. но това тук не знам дали е взаимствено от котката на Ана Баракова, нали, защото от котенцето. И виждаме едно котенце, захаросано. Сега, на след като госпожа Баракова пое политическата отговорност, мисля, че и тази дама има правото да се нагърби с това. Много интересна обеца има тук. Може би това е нейният слухов апарат. Умело декориран от нейния Между другото, бижутер. Кати Пери спечели 2 награди на MTV. Винаги е печелила награди за стил. Виждаш и косата и каква е много специфичен цвят, като очите на котето. Един вид. Тя благодари тук на гримьора и фризьора си. Сега, аз мисля, че България трябваше там да прати една делегация, Петя Боюклиева, да кажем дует Ритон, които са също едни масови производители на кидж в сферата на облеклото, и също така и Лорда с подпури от Емил Димитров, Моя страна, моя България. Така, продължаваме нататък сега с самия червен килим. Видяхме така захаросания аутфит на Чакай сега и ние Кати Пери. Нека да си опънем тук червения килим. Нещо, което според мен няма как да критикуваш. Ариана Гранде, една наистина много красива, фина и нежна звезда, малко като че ли прилича на Салма Хаек. Тя спечели наградата за най-добър изпълнител, пребори Бионсе. Не одобрявам само белия лак за ногти, но виждаме, че и педикюр е издържан в същата стилистика. Добре, тези ми харесват много, защото са, как да кажа... Бифи Клиро, местна банда шотландска са те. Точно така, да. И също на тези церемонии имаше ужасно много шотландски поли. Така е, да, може би като така реверанс към домакините. Да видим сега Емили Санде, тя мина много бързо. Тези са в груфти стил, много са зловещи. Те са си винаги така готик, малко като семейство Адамс. Шаран е жената на Ози Осбърн, дългогодишна съпруга. Единственото, което липсва, е една стъкленица с ембрион. Така ли? Което да носят. Или такава брошка, може би. Може и стъкленица със собственото му сърце. Нека, колеги, по-нататък, за да имаме възможност да коментираме и да ми кажете колко време ни остава. Ози Осбърн, между другото, получи наградата за глобална икона. Той дълго време си икона на MTV. И между другото каза, че няма да празнува нищо, защото винаги това му навлича неприятности и той е известен с тежки. Интересно е това цвете е нещо средно между паежина и емблемата на БСП, може би, защото приличаше на Мак по някакъв начин. Това е Ален Мак, Самотен Нейде и Димитър Благоев. Така, вижте сега очилата на диадема. Ето това да коментираме и може би тази експлицитна част. Това е някакъв опит за Шанелче с Петър. Ето ги горе казаните. За поли, това е Red Fool, I'm sexy and you know it, he's sexy and you know it. Виждаме така кариера на дървосекаческа. Аз съм се снимал в един филм заедно с Стивен Сегал и на партито на завършека на филма една от звездите се появи с черна шотландска пола. Не карирана, купринена черна. Аз не съм се явявал... Къде имала бельо звездата отдолу, защото обикновено те не носят бельо. Положих неимоверни усилия да надникна под полата на историята, но не успях. Така, Ед Ширан, видяхме една британска звезда. Тук малко тази рокля наподобява роклите на Бьорк едно време, много откачени бяха. Тя един лебед си беше увила около шията. Този е елегантен. Лабиринт. Само да видим обаче, ако може да спре. Вижте се тези ресни. Значи просто кадъра трябваше да бъде... изрязан. Тук коефьорите са положили неимоверни усилия. Това е, мисля, че Revolver ли беше тази група, не мога да сети как се... Revolver Head се казваше, мисля, че германска група, те нищо не спечелиха. Много колежан... но пък колежански изглеждат и внасят, как да кажа, нещо урбанистично в цялата тази сцена. Колеги, не спирате нататък, за да може да видим и самия Дейвид Хаселхоф. Това е Яке Бомбър и Среден пръст, между другото. Ето, и тя май винаги го прави това.
Не често, но това са пък две кечистки. Вижте как добре се издържали според мен. Да, така наречените близначки да Бела Туинс. Това е много интересно решение, което вероятно придържа зърната Това е на много гърдите. популярен модел в Великобритания, между другото Джордан Дън. И след малко една от фаворитките ми като рокли. Да, и ние да си поръчаме по една такава за травести фестивал. Какво ще кажеш за тази пълнска рокля и за тези обувки? Ето, виж, Според мен много кокошки са били оскубани, вероятно, за този туалет. Също така напомня в картината на Лукас Кранах има едни такива костюми на лентички. Това е много елегантна рокля. Ето, завършваме с Дейвид Хасълхоф, между другото, който отново прави така реверанс към домакините с тази... Да знаеш как се нарича, което е отгоре облякал? Предавам се. Спенсър. Спенсър ли съм? Спенсър се нарича. Не съм знал, да не ми е заради Спенсър Трейси или не, просто... Не. На друго име, но тази справка описано и в Балзак и прочее. Дейвид Хасълхоф, между другото, тук изяви своята радост от това, че е бил популярен още преди падането на Берлинската стена. Между другото, в един момент с светещи кружки се появи надпис 1989 година, който е свързано с едно друго недоразумение, което живях в София. Да. Видях как комунистически професор открива изложба с портрети на лагерници от Белене. Ужас. Това наистина е неприятно. Кажи нещо хубаво за финал. Нещо хубаво Видяхме червения килим. За финал нашия червен килим понякога може да става и черен. Да, кадифен. Съобразно, така да се каже, спецификата на церемониите, в които участваме. Много благодарим нашия моден полицай Денди. Разходихме се по червения килим. Отново не искаме да ангажираме никой с мнение, но трябваше да се посмеем все пак и на чуждестранните аристократи.